17 часа и 56 минути. Времето, прекарано в изолатора, Говорим за изглежда цигари. започва да се отразява на психиката на жертвите. На мен ми се припуши една. Не знам какво ще правим вече. Мале и утре и други ден. Абе, ще се оправим, бе. И какво ще правим? Седиме, говорим си. Ще правим муабет и ще коментираме тук излъчването. Ще играем ли поне на боулинг, нещо да ритаме? Котов има друг стил вече на тази пижама. Направил си къса пижама. С обръчи отдолу. Да ритаме, това боулинга не се ритаме, жена. Ние ще го правим да ритаме. Футболно. Да. Котов го забавляват животните. Галерия, ако бута въшка в финала. Въобще не се усеща